Здравейте, ще ви представим бюджетното решение от Dell M5030, Inspiron M5030. Един добре оборудван лаптоп с процесори на Intel идва. Процесорите са Celeron, Pentium и Core 2 Duo. Основното обаче, което е най-забележително в него, е много красивият му дизайн. Цветът е черен, мат, с красиви фигури, които са много окръжности една от друга, като се преплитат между черно и бяло, такава илюзията, поне която създава. Тоест по-тъмно и по-светло. Доста красив дизайн, прави впечатление, където и да отидете с него. Отвътре по същия начин изглежда, около клавиатурата са тези орнаменти. Дисплеят е 15,6 инчов, широко екранен, с LED подсветка. Могат да се гледат High Definition филми на него, за документообработка е перфектен. Лаптопът поддържа до 4 ГБ DDR3 памет. Има си wireless мрежа, Bluetooth. Сравнително тънък е, това е доста хубаво. Значи около 4 см. Виждате. От дясната страна има DVD устройство, записващо. Отпред е разположен входа за слушалки, микрофон и картовия четец, който е 3 в 1. Отдясно можете да видите още 3 USB порта, VGA порт за външен монитор и RG45. Това е за заряда. Красив, функционален, теглото му около 2,7 кг. При Dell гаранцията е любопитно, че фабрично си е специално за тази серия 2 години, за по-високите по 3. Тази е с 2, което за такъв клас лаптоп е доста добър. Оборудване с 0,3 мегапикселова камера с вграден микрофон. Любопитното е, че Dell отскоро предлага бюджетни решения, т.е. в ниския ценови клас. И може да се каже, че доста добре справят с тази задача. Можете да погледнете на сайта за спецификации и цени.